Осигуряването на адекватно отношение към близките изглежда е вашата силна страна. Харесва ви да ги виждате спокойни, сигурни или радостни, което ви дава чувство на сигурност и щастие. Несъзнателно. В зависимост от това някой да се чувства добре, вашата емоция става нездравословна. Всеки има нужда от собствено пространство, за да учи и да расте. Трябва да си дадете и пространство. За да направите това, всичко трябва да е там, където е, и все пак ги намирате за несъвършени, нуждаещи се от вашето магическо докосване. Раздразнението е това, което предизвиквате. Трудно е за всеки да израсне зряло в тази среда. Трябва да прецените проницателно какво лично развитие да приложите върху себе си. Тогава се ръководете от този пример. Бране и избор. Нищо не е вкусно в устата ви. Трябва да се поддадете на нещо, което не ви харесва, за да имате различна гледна точка. Придържането към стар модел не е добро за самоусъвършенстване. Така че оставете преценката си и увеличете възприемчивостта си. Намерете правилния баланс, за да се възнаградите с по-малко бреме. Това изисква от вас да изоставите определени дейности, които не са от полза за вашето здраве, като например тази с негативно настроение. Освен това, за да си дадете добротата, която заслужавате, какво можете да направите? За да освободите неприятните си чувства като притеснение, бързане и страх. Вашият идеен свят е твърде труден за удовлетворяване. Поддържането му е борба за близките. Намалете начина, по който се налагате на другите. Има тъмна страна във вас, с която не сте се справили. За да разберете неговия ефект на вълни, трябва да погледнете под повърхността. Горчиво-сладко събитие иска да изплува. Не трябва да го пренебрегвате, защото начинът, по който действате, е свързан с вашата незараснала рана. Когато признаете това страдание, можете да се промените по положителен начин. Когато дадена ситуация стане чувствителна за вас, сте склонни да замразите момента, вместо да се задълбочите, за да признаете вътрешния си проблем. Не можете да контролирате разказа за това кой мислите, че сте. Има нещо, или много, което не знаете за себе си. За определени взаимоотношения акцентът се поставя върху това кой е прав или крив поради чувството ви за дълг да защитавате. Любовта в това състояние създава мрак във връзката. Вижте как отношението ви наранява този човек. Необходимо е уважение в личното пространство, за да се развие позитивност.